Здравейте хора, аз съм Данчо. Сега ще направим един кратък епизод на FC Mobile, на едни-два мача на Head to Head. Сега ще видите моя отбор, иначе аз съм 109. Преди бях 110, ама ми баннаха акаунта от FC Mobile. Сега започнах пак отново преди 2 седмици. Ето ми го отбора. Ето го и на той от другия. И да, топката е в мен. Как засада, бе? Не, хора, това няма как да бъде. Тук просто вратаря я спаси, не съм му я паскал. И как я пропуснах, бе? Дами и господа, моля да има гол. Това как мина? Как мина? Сега хора, гледайте само какво изпълнение. Ей, гати тъпата Марадона. Не. Браво, бе! Машинка. Сега хора, гледайте само на какво правя. Как? Как не я изкара? Да. И гол! Дами и господа, това беше гати, якия гол. Беше брутален. Сега хора, гледайте. Бам! И това можеше да бъде много хубав гол. Добре, това е Марадона. Сега хора, гледайте. Бам!
Това как мина? Хора, не успяваме? Миле рази топката. Би! Мале, това как се размина с градата. Хора, напишете долу в коментарите дали той е пълен късметлия. Според мен той е пълен късметлия. Ласахур комбинация. Вие паснахме на Милер. Милер паска на Марадона. Марадона минава Марадона. И да, бе, да. Ей, късметлията! Долен. Хора, напишете долу в коментарите дали този е късметлия. Според мен този е пълен късметлия. И матч свърши. И хора, това беше от мен за днес. Ще има, пак ви казвам, ще има видео някъде към към 7-9 сигурно ще има, може и да е в 7. Чакайте. Чао.